Хора, аз съм Спирит. Както видите, ще покажа кандидатурата ми за Mega Survival. Преди да започна с клипа, информация за мене. На 14 години съм от град Велинград, казвам се Красимир. И така, нека да преминем към кандидатурата. Това е едната къща. Ето така изглежда. Ето и отвътре. Тук се пробвах да направя една кухня. Втория етаж съм направил 4 стаи. Тук съм сложил едно легло, Ender chest и печка и 2 честа. Следващата стая същото, легло, печка, Ender chest и 2 честа. Третата стая е по-голяма, 2 легла, печка, Ender chest, масичка с столче и 2 честа. И четвъртата стая е същата като първите две, легло, Ender chest, печка и 2 честа. Нека да преминем към втората къща. След това ще покажа и фермата за животни. Да, това е втората къща. Тук съм направил мивка. Тук съм сложил 2 столчета с една масичка, крафтинг тейбъл и една печка. Това тук е леглото. Тук е масичката с 2 столчета. Тук съм сложил 3 честа и 3 крафтинг тейбъла. И тук съм направил библиотека. Така. Нека да преминем към фермата. Да, ето е фермата. Не се получи както трябва, но тук вътре съм сложил из тази страна 2 коня и тук из тази страна също 2 коня. И така, хора, това беше от мене. Надявам се кандидатурата да ви е харесала и чао!